Двама от главните герои в бестселъра Мозайка от убийства са тук отново, за да ни впуснат в невероятна интрига, чрез две различни, но наистина оставящи без да криминални истории. Огледални убийства е книга с майсторски изобразени герои и сюжет, в които ще откриете сложни за разплитане мистерии и наистина шокиращ финал. Тук Сюзън Райланд се посвещава на управлението на малък хотел на остров Крит, заедно с своя приятел Андреас. Но дали очакванията и за спокойни вълнуващ живот там ще се осъществят? Всъщност тя е изтощена от безкрайните отговорности на острова, където никога нищо не се получава както трябва, а Лондон започва все повече да й липсва. И точно тогава се появява предизвикателство – срещата и с семейство Трехърн, които и разказват странна и загадъчна история. Но това е само началото, защото спазвайки своята запазена марка, авторът Антони Хоровиц пише две напълно различни като стил истории, за мистериозни убийства, вмъквайки по средата роман на Конвей. В него Атикости преследва убийството на прочута кинозвезда, а в историята са скрити или кодирани отговорите на всички въпроси пред Сюзан. Антони Хоровиц е английски сценарист и писател на бестселери в жанра трилър, хорър, шпионски и юношески роман. Заслужил отличието офицер на ордена на Британската империя за заслугите си към литературата. И книгата му «Огледални убийства» е поредното доказателство за изключителния му писателски талант. Един роман, показващ пълния арсенал на Хоровиц, а именно приковаваща история, изящен стил и дръска енергия, както казва AJ Finn.